За мен е особено удоволствие да направим един, може би, рязък завой към една друга програма в КНДР, обмен в КНДР, който е по линия на междудържавната спогодба за сътрудничество в областта на образованието между Република България и Северна Корея, която програма всъщност може да се ползва всеки един български студент във всеки един вуз. И първите студенти, които се осмелиха така се включат, да се възползват от тази възможност след някои от нас, преподавателите користи, бяха нашите студенти тогава Тодор и Маргарита Телалим. Тодор Мерджанов и Маргарита Телалим, които отидоха там още така съвсем пресни студенти. Втори курс, ако не бъркам, бяхте. Тази програма, те ще разкажат, мисля, доста интересни неща. Факт е, че последно беше активна 2019-2022, но заради COVID всъщност не успя изобщо да се оползотвори. Може само да се надяваме, че скоро ще имаме отново тази възможност. До този момент не е имало от ЮИЛА колеги, били са наши колеги кореисти, но пък им давам думата да разкажат. Благодаря на Тодор и Рита. Заповядайте. Здравейте от нас. Здравейте от мен лично в Сеул. Аз съм също в Република Корея, в Сеул, вече от 7 години. Тук по подобна линия на Петя. Аз дойдох тук също след като завърших кореистика в България, заедно с Рита, випуск 2016. Тогава дойдох в Сеул за магистратура по програмата GKS, същата програма на корейското правителство. Завърших магистратура в университета Йонсе. И да, в момента работя в Сеул и съм официален преводач към посолството на Република България в Сеул. И Рита, ако искаш и ти едно представяне кратко. Благодаря, Тодор. Да, казвам се Маргарита, накратко Рита. Също с Тодор завършихме 2016 година. Пътувахме за Северна Корея до потопната 2013 година, много отдавна, преди 10 години, мисля, почти, дори повече. Аз не живея в Корея в момента. Като цяло, моите желания по-скоро са да живея някой ден в Япония, но така или иначе моят интерес към Корея си се е запазил. И много се радвам, че всъщност посетих и Северна Корея, не само Южна, така че за мен този опит все още остана и мисля, че е актуален и дори в сферата, в която работя в момента, защото работя с Microsoft клиенти, включително корейски фирми, така че успявам да си го оползотворя понякога и мисля, че можем да започнем с самата презентация. Добре, споделих презентацията. Добре, ами аз ще започна и с Рита ще обсъдим различни неща по време на презентацията. Ще се опитаме да сме максимално кратки. Благодарим още веднъж много на организаторите за поканата и за това, че може да споделим за пореден път тази история. Говорили сме доста пъти, не за друго, защото, както спомена и доктор Бенева, темата е актуална, защото ние бяхме едни от първите и едни от последните студенти, които успяха да посетят Северна Корея в 2013 година. Така че нашата презентация е фокусирана върху това наше преживяване. Сега, ние ще засегнем някои точки, но няма да се спираме много подробно, за да имаме време и за въпроси накрая. Така че директно преминавам към бекграунда на нашето преживяване. Всъщност, както знаете, България и Северна Корея имат връзка дипломатическа още от време на социализма в България от 1948 година, далеч преди да имаме отношения с Южна Корея. И тъй като до ден днешен продължаваме да поддържаме тези отношения, имаме и посолство на КНДР в София, това всъщност е причината да се сключи това споразумение 3 годишно, което тогава беше с период между 2011 и 2013 година в сферата на науката, образованието и културния обмен между Република България и КНДР. Та в рамките на това споразумение доктор Бенева и няколко други колеги от специалност користика имаха възможност да посетят КНДР преди нас и 2013 година всъщност се отвориха места за двама студенти
и един професор, които тогава можеха да посетят. Нямаше тогава професор в крайната група. Бяхме аз и Рита, всъщност двамата студенти, които тогава завършихме първи курс, специалност користика, с базисни познания, така да речем, по езика и първото ни пътуване в Азия и първия ни достъп въобще на Корейския полуостров. Не с Южна Корея, а с Северна Корея. Така че това, което направихме ние в подготовката за заминаването, беше да си подготвим един учебен план, който подадохме към посолството на Канадара в София. Те съответно са го препратили в Пхенян. И всъщност цялата програма и подготовката беше координирана между нашите преподаватели, специалност користика и посолството на Канадара в София. После подадохме документи за издаване на виза, която беше издадена в доста бързи срокове, за един ден, мисля, че чрез посолството. И всъщност детайлите на програмата бяха следните, че всички такси за обучение, разходи по настаняване, храна, извънкласни дейности и въобще целият ни престой се покрива от правителството на Северна Корея, докато ние трябваше да си покрием транспорта до Пхенян и обратно до България. И сега давам думата на Рита вече да започне с нашето пристигане там. Да, благодаря, Тодо. Пристигнахме на 30 август, общо взето останахме някъде около един месец. Като цяло този месец е може би най-топлия. Септември месец, август-септември беше доста топло. Транспортът до Пхенян беше доста така дълъг. Първоначално, ако не се паметта ми е правилна, бяхме пътували през Москва и след това през Air China през Пекин, след което стигнахме имахме престой в Китай, в Пекин и след това заминахме за Северна Корея, за Пхенян. Посрещнати бяхме от нашите дипломати там, дипломатическата служба в Пхенян, така че беше доста по-спокойно за нас, защото малко бяхме притеснени. Настаняването в общежитието, защото ние живяхме всъщност в общежитие с севернокорейски студенти, с други студенти от азиатски страни, включително Монголия, Китай и Виетнам. Общежитието беше доста голямо, бих казала, разделено на две части с етаж за дами и етаж за джентълмени. Имахме единични стаи с собствено легло, с бюро, телевизор, макар и който не беше използваем за нас. Гардероб имахме, вентилатор, отопляем пот, също така беше много важно, защото имаше някои дни, в които въпреки топлото време беше по-студено. И имахме общи бани и туалетни, естествено за жените и за мъжете. Ежедневието, което имахме в общежитието, беше, че имахме продукти от първа необходимост, винаги можехме да се здобием с тях, включително вода, туалетна хартия, можехме да си купим някакви други неща, примерно да кажем някакво легенче, в което да си перем. Беше много близо и на магазинчето. Правилата също в самото общежитие бяха, че трябваше да сме внимателни с водата, тока, имахме вечерен час също така, което беше 9 часа вечерта. Студентите в общежитието, както вече споделих, бяха най-различни от Кандара, Китай, Монголия, Виетнам. Ние бяхме първите европейски студенти, които всъщност отседнаха в общежитието. Имаше естествено други европейски студенти, които всъщност мисля, че бяха настанени в дипломатическия квартал, но ние всъщност бяхме точно в общежитието, което според мен беше доста голям плюс, защото имахме възможност да общуваме с непосредствено самите севернокорейци и други студенти. Беше много интересно. По време на нашия престой нямаше други представители на европейците. Това е Тодор, всъщност пред сградата на общежитието ни отзад. Яде вкусен сладолед. След това да, ако може, това е интериора на общежитието. Както казах, имахме достатъчно място за единични стаи и място, където да си разпрострем, да кажем, бельото. Това сме ние също. Да, туалетните, няма да се задълбочаваме. Тук всъщност са местата, където можехме да си наберем вода, за да се изкъпем, за да си изперем. Аз лично
беше малко по-шокиращо за мен да се къпа сред други хора, но посвикнах. Дори ходихме на общи бани с тях. За храната в общежитието имахме закуска, обяд, вечеря в определени часове, което беше безплатна, беше в нашото непосредствено в столовата долу и беше доста вкусна. Типично корейска, с ориз, с най-различни панчани, т.е. допълнителна храна, добавки. Като беше много мило, че дамите, които готвиха за нас, всъщност забелязваха нашите предпочитания, които ние имахме за храна и много често даваха някоя храна повече за нас, която видяха, че ядем повече. И ние се сприятелихме доста с тях, включително в края на обучението имахме така доста приятно. Мисля, че подарихме им снимки, снимахме се с тях, беше много приятно. Както казах, имаше и много хранителни магазини около общежитието. Естествено, приемаха и чуждестранни валути. Малко беше по-скъпо ако използваме естествено евро или долари, но въпреки това беше възможно да се здобием с всекидневни нужни за нас предмети и храна. Имаше и някои вносни продукти от Китай, Сингапур и Европа, което ни направи впечатление. Също така се хранихме и навън в Пхенян. В околностите имаше някои малки будки, имаше ресторанти в центъра, ресторанти в дипломатическия комплекс Мунсудонг, за който ще говорим малко по-натам. И имаше и местни пазари, които всъщност посетихме. Можехме там да обменим местна валута, благодарение на нашите вече тогава приятели от Китай. И това всъщност е столовата. Както виждате, това е така начина, по който ядохме. Купувахме си най-различна храна. Да, нещо, което беше така интересно, че въпреки, че беше много вкусно, не се натравяхме, нямаше никакъв проблем. Някои от продуктите бяха или близо до вече срока на годност, или бяха понякога просрочени, но това не беше проблем за нас. Без проблем си пробвахме всичко, купувахме си. Имахме много и храна за споделяне, както виждате, ядохме пулгоги, това е такъв вид месо, дори в един от ресторантите имахме такъв доста по-интересен начин на поднасяне на това върху един разгорещен камък, виждате го на снимката. Да, тук е всъщност доста емблематичните студени нудли, ренмьон, всъщност като ненмьон, студения, който се подава през лятото, през летните месеци. Също пробвахме от него, разбира се. И не на последно място, всъщност в по-късните вече дни на нашето пребиваване, един от нашите монголски приятели ни заведе в заведение, което беше нещо като франчайз на Макдоналдс. Всъщност не беше естествено, но ядохме доста вкусни бургери. Почти нямаше хора там, освен нас, така че насладихме се и беше много интересно. Това е всъщност местната валута, севернокорейския лон, как сме обменили парите и после се възползвахме от тях. И да, сега Тодор ще продължи за всъщност следващата тема, специализацията. Основната причина, поради която ни отидохме там, самата ни програма беше свързана с специализация един месец в университета Ким Ир Сен по корейски език, по севернокорейски език. Ние имахме лекции в факултета по филологии, който беше в централния кампус на университета, близо до общежитието на 5 минути разстояние. И имахме всъщност два предмета, два курса. Единия беше четене с разбиране на корейски, другия предмет беше говорене на корейски език. Така че имахме по 2 лекции всеки ден от понеделник до петък и лекция в събота, понеже събота е работен ден в Северна Корея. Всъщност, разбира се, ние като студенти първи курс и особено с повече познания върху южнокорейския стандарт на езика, имахме малко трудности в началото. Разбира се, повечето от разликите в езика са на чиста основа каква лексика се използва. Например, имената на държавите Северна и Южна Корея са различни в Северна и в Южна Корея. Имената на езика са различни, имената на национални символи и други културни аспекти също са различни, така че при начина на изразяване трябва да бъде много внимателен човек, защото, разбира се, в Северна Корея не бихме искали да се изразим по южнокорейски стандарт, защото това се смята за много обидно, разбира се. Така че имахме такъв период на адаптация в началото и правихме лапсуси и малко грешки, нали, на базата на културата там, но се опитахме да се адаптираме по доста бързо.
В самото образование, всъщност в Северна Корея, както се досещате, заради силната пропаганда, всякакви културни и политически аспекти от севернокорейската действителност и от обществото са вградени и интегрирани в образователната система. И след малко ще видим и примери за това в учебниците. Това са снимки от кампуса на университета Ким Ир Сен, който е топ университета в Северна Корея. Това са снимки от нашата класна стая, както виждате с дъска, сгради от централния кампус. Това е централната библиотека с много книги и информационни материали вътре. Това са нашите двама преподаватели. Преподавателя ни по четене с разбиране на корейски, който беше доста страшен, и преподавателя ни по говорене на корейски език, който беше доста така лежерен и ни питаше доста интересни въпроси, свързани с нашия живот в Европа и в България. Разбира се, ние а, как се казва, като хора от България, като граждани на България, имахме доста добър статус в Северна Корея, понеже ние за тях сме все още приятелска държава и те свързват България с хубави неща. Така че не сме имали проблеми, свързани с разбирането на нашата култура или така нататък. Разбира се, когато споделяме аспекти от културния ни живот в България, гледаме да сме по-внимателни и да не ги шокираме с прекалено много западняшка култура и капиталистически такива уклонности, но това, разбира се, е част от адаптацията. Това всъщност са снимки на двата ни учебника, които аз успях моите два учебника да ги взема оттам и да ги донеса в България, което между другото не е позволено и ако ме бяха хванали, щях да имам доста сериозни последствия. Но ето тук, примерно, виждате в съдържанието, няма да превеждам всичко на корейски, но четене с разбиране на корейски, повечето текстове са свързани с митове, история и биографиите на Ким Ир Сен, Ким Чен Ир. А в говоренето на корейски, например, първата тема, първия урок е другарио, как се казваш? Нали? Така че ние също там бяхме другари един месец в Северна Корея. И това е накратко за образованието. Сега давам думата на Рита отново. Да, мерси много. Потопих се малко повече в спомените също. За самата столица, всъщност, в повечето време прекарахме в нея, но всъщност имахме и моменти, в които излизахме извън нея, за което ще разкаже повече Тодор. Имахме статус на чуждестранен студент, естествено, но нещо, което беше чудесно според мен за нас, че нямахме всъщност личен надзирател, нещо, което се случва за повечето хора, които посещават Северна Корея, че всъщност имат придружител, който навсякъде ги следва и казва кое може, кое не може да се прави. На нас естествено ни беше казано още, когато бяхме в България, да не снимаме без разрешение, което се старахме да правим, но въпреки това ще видите някои снимки, които всъщност не бяха разрешени да се правят. Също така и ходихме в места, които не е трябвало да ходим, но главно почти навсякъде можехме всъщност да влезнем, което беше чудесно, имахме доста свобода. Естествено, спазвахме пак вечерния час, за който казахме, беше 9 часа. Транспорта, който беше, главно ходихме пеша, нямахме някаква собствена кола. Понякога български дипломат ни беше любезен да ни вземе. Например, ходихме до един ресторант с неговата кола. Има хора, които се предвижат с велосипед доста, пеша и градски транспорт, който включва всъщност някакви маршрутки, автобуси и метро също така, трамваи. Ние имахме възможност да влезнем и в метрото. Метрото е доста удобно, много дълбоко. Всъщност, доколкото разбирам, доколкото си спомням, то се ползва и за бомбоубежище. Така че достъпът до него беше доста труден, но получихме билети от пак нашия дипломат и успяхме да влезнем и да се повозим. Беше много интересно. На пазар бяхме също в Пхенян. Има няколко пазара, които са така доста, там където си разменихме всъщност и валута, така наподобява нашия ЦУМ. Има си дипломатически комплекс Мунсудонг, за който ще говорим, така наречения LA. Има градски транспорт, който също ползвахме, и магазини и пазари, както казахме. Пейзажите и архитектурата, доста широки улици. Веднага се личи, че всъщност града е построен след руини, повдигнат така измислен е добре за хората. Много внушителни сгради има. Естествено, бих казала, че естествено това нещо е част от
фасадата, как трябва да изглежда един град спрямо, да кажем, чужденците, които идват. Тях ги водят най-вече в тези райони. Тук виждаме кулата Чуче, така репрезентативна, Народната библиотека, Националната галерия на изкуството, Театъра Мансудей, хотел, регион, от който всъщност успяхме да звъннем, мисля, че веднъж в България, понеже през цялото време нямахме досег да ползваме телефони, така да се чуваме с нашите близки. Има и триумфална арка, минавахме към нея пеша, апартаментите Мансуде, които вечер изглеждат доста красиво. И това е снимка от около кампуса, както виждате е много чисто, зелено, поддържано. Да, това е един от трамваите, Двореца на Слънцето. Ние така съвсем случайно с Тодор успяхме да влезнем там самостоятелно, след което отидохме и цялостно групата с студенти. Всъщност там беше доста интересно. Това е дворецът на Стопак, отново от други снимки. И това е международният хотел, от който всъщност се вижда платформата, да, ето Янгакто, от който всъщност се вижда един ресторант, показващ града. Той е на въртяща се платформа, доста се гордеят с него. Това е реката Тедонг, апартаментите Мансуте отново, Пхенянският Сун, който посетихме и напазарувахме някои неща оттам. Това са стадиони най-различни, младежкия парк, най-различни, всъщност имаше лозунги навсякъде. Така, статуята на Чон Лима, на всъщност коня, крилатия кон, техния известен спортния комплекс. Също бяхме успели да отидем веднъж да се изкъпем с нашите колеги заедно. Това е паметник на работническа партия, ледени площадки, музей на победата. Също и посетихме американския кораб, който беше взет в плен Пуебло. И имахме там екскурзия всъщност и отново неоновите светлини в LA, Мансуде, който всъщност не мисля, че е напълно обитаван, но изглежда доста красиво нощем. Така че Тошко може да продължи. Да, ще гледаме по-накратко, понеже мисля, че нямаме много време. Извън класните ни дейности всъщност бяха едно от най-важните неща, защото имахме възможност да видим масовите игри Ариранг, които са на стадиона, най-големия стадион в света, Рангнадо, с 150 хиляди вместимост души, където 20-30 хиляди акробати, артисти и така нататък правят огромни неща, свързани с историята на Северна Корея като представление. И също така бяхме на военния парад на 9 септември на площада Ким Ир Сен, това, което виждаме всяка година по новините. И всъщност Ким Чен Ун, сегашния ръководител на държавата, всъщност го видяхме на живо буквално на 15 метра от нас, беше неговата тераса, когато излезе да поздрави всички. Също така имахме пътуване до град Вонсан, който е най-големия пристанищен град на източния бряг на Корейския полуостров в Северна Корея, където бяхме 3 дни с студенти и преподаватели. И също в Пхенян успяхме да посетим музея на победата от Отечествената освободителна война, който е музея на победата на войната на Северна Корея от Корейската война, 50-те години, нали, победата според тях. И двореца на Слънцето към Сусан, който е всъщност мавзолея, където се пазят телата на Ким Ир Сен и Ким Чен Ир, балсамирани в стъклени ковчези и ние ги видяхме, покланяш се от 4-те страни на всеки ковчег и така много е внушителна обстановката и е голяма привилегия всъщност да се посети това място. Нямаме снимки, разбира се, от масовите игри Ариранг, понеже не е позволено. Също и от военния апарат нямаме снимки, но това се случи на 9 септември 2013. И тук вече са няколко снимки от пътуването ни към град Вонсан, пристанищния град. Времето не беше много хубаво тогава, но посетихме Стопанския университет в град Вонсан. Тук са снимки на севернокорейските студенти с нас. Ядохме различни морски деликатеси на пристанището. Бяхме и на плаж също, освен това с нашите студенти и преподаватели. Да, това е наша групова снимка с студентите от Китай, Виетнам, Монголия и севернокорейските ни са студенти. И Рита накратко за нашите човешки взаимоотношения там. Да.
Да, мерси, Тодор. Значи, общуването ставаше на корейски език, включително с нашите приятели от Виетнам, и Монголия и Китай, защото техния английски беше също доста ограничен, така че имахме възможност да приложим всички усилия да всъщност мозъчните ни клетки да почнат да работят на корейски и беше доста добре, защото връщайки се в България, мисля, че нивото ни доста се повиши. Така че беше доста трудно, но дълготрайно като резултат. Имахме доста непринудени срещи с местни жители. Те ни всъщност идваха, апрочваха, не извинявам се за англицизма, но съвсем спокойно говориха с нас, чуваха, че сме от България, както Тодор каза, отношението към България е доста приятно, приветливо и се опитваха да говорят с нас дори на английски, понякога да си практикуват английски език. Приятелствата, които имахме, всъщност бяха чудесни, имахме близки взаимоотношения с другите студенти, включително най-много мисля, че така се сдобрихме с монголците и с северокорейците. Имахме и за помощ, седяхме постоянно, така, помагаха ни с домашната работа, където не знаехме какво да правим. Ориентираха ни в града, включително заведоха ни на пазара, където успяхме да обменим пари. Имахме редовни така събития, вечерни сбирки, свирихме на китара, беше доста хубаво и така, въпреки това, че комуникацията беше хубава и всъщност доста близка, отворена, дълготрайните спомени бяха единственото, което имахме, защото после загубихме връзка. Аз се опитах да пратя някои подаръци, примерно през други севернокорейски студенти в България след това, но не знаем дали са стигнали, не можем да се свържем с тях, за съжаление, така че чудесни спомени. Надяваме се някой ден може да ги видим. Така че да, това са всъщност някои снимки от към Сусан дворец на Слънцето, на Мавзолея, където се снимахме с някои хора. Те сами изявиха желание да се снимат с нас. Не ги познаваме. И бяхме навсякъде, ходихме, примерно гледахме как се обличат хората. Имаше много жени на токчета, беше много интересно. Много хора, които се занимаваха с спорт. Така, това са пак снимки от сбирки. Бира пробвахме, тяхна си, много вкусна, между другото. Да, Бирата тук пак. всъщност не е тяхна, защото е внесена, цялата бирария всъщност е внесена на паркета от Великобритания. Да, затова е хубава Но, бирата. Всъщност да, е... но беше хубаво. Да. Да. Също не знам, Тодор пробва да пуши, аз не знам, но може би му хареса. Бяха доста силни цигарите, китайците ги пушиха на затворен прозорец и стаите им бяха пълни с дим, но беше доста интересно. Това е всъщност една от моментите, в които севернокорейците си позволяха да пеят пред нас. Те са доста добри в това. Без проблем. Играхме на игри. Това са всъщност китайците. Даже имаме едно видео, което ще пробвам да пусна. 언제 만나냐 언제 만나냐 기다려 하고 있나 돌아오세요 돌아오세요 Да, това е едно от вечерните ни събирания. Пее се за родината, за любов, за раздяла, за отечеството и така нататък. Да, и всъщност тази песен толкова много ме впечатли, че аз дори си купих диск с включително тази песен и все още я имам вкъщи. Много е сърцераздирателна. Да, това е всъщност малко последните дни, възможност да посетим дипломатическия квартал и един от ресторантите, където беше доста интересно, беше съвсем друга планета все едно. До там няма достъп всъщност жителите на Пхенян, другите, освен дипломатите и някакви чуждестранни студенти. Това са всичките билети, които имахме от Ариранг и се сбогувахме с тях. Беше много хубаво.
И сега Да. Тодор ще Това, с заключи. което искахме да завършим, е просто нашите размисли в перспектива от цялото това преживяване. Ние като граждани на България с социалистическо минало, но с преход към капитализъм и отивайки в Северна Корея, всъщност за нас това беше едно хем неповторимо, но хем и по някакъв начин познато преживяване и връщане с машина на времето към действителност, която е била близка и до действителността в България. Така че според мен това ни помогна да бъдем доста обективни, наблюдателни и да анализираме ситуациите, които се случваха там без предразсъдъци. Имахме доста трудности и културни, и ежедневни и така нататък, но беше много обогатяващ опит. Дали наистина това беше обмен в пълния смисъл на думата? Трудно е да се каже. Разбира се, с севернокорейци имахме много ограничения в общуването, не само езикови, но разбира се, не можехме да засягаме политически теми или теми свързани с анализ на обществото, критикуване на обществото или ситуацията в държавата по никакъв начин. Но в същото време, нали, това, което ни направи по-близки, всъщност бяха споделените ценности, житейски цели и мечти. Едно от най-тъжните неща, които си спомням и до ден днешен, беше когато си говорихме за това какво искаме да правим в живота. Повечето севернокорейци казаха, искаме да пътуваме, искаме да видим света и така нататък, но много добре знаем, че за повечето от тях това не е свободен избор и не знаем дали ще успеят да направят тези неща за напред. Та, в крайна сметка, това беше нашето пътуване в Северна Корея. Преди аз въобще да имам достъп до Южна Корея и да съм пътувал в Южна Корея, където сега живея вече 7 години. Разбира се, в очите на всички съществува Северна Корея държавата и това, което виждаме в медиите, но ние всъщност нашия опит беше по-свързан с севернокорейците, народът и местната култура по-неподправена и всъщност по-естествена, което беше голямо богатство за нас. Разбира се, откритите взаимоотношения между хората са това, което по естествен път поражда емпатия, разбирателство и доверие един към друг и това трябва да е базата на всеки един обмен. А обменът от своя страна и достъпа до различни хора, култури и преживявания е това много, много важно значение за това да насърчаваме мира и общото благополучие и на Корейския полуостров и отвъд него. Нещо, което е много трудно в днешно време, защото имаме много конфликти навсякъде. Аз тук в Корея също съм постоянно под стрес, защото не знам кога някоя бомба и ракета ще попадне в близост до Южна Корея и до нас. Имали сме такива аварийни съобщения и ситуации, но това е живота. Да, това е живота. Рита, ако искаш и ти да кажеш нещо в заключение. Да, доста позитивно. Но всъщност, да, мисля, че точно това пътуване за мен така промени доста възгледите ми. Преди това наистина не бях толкова запозната и отидох с открито сърце и се радвам, че беше така. Нямах предразсъдъци преди да отида там. И мисля, че това е доста важно за каквото и да правите. Има някои врати, които ни се струват затворени, но ако имаме желанието и така интереса да ги отворим, със сигурност си струва да го направим и го правете, може би, и за напред, за всичко, което вършите. Не само, нали, тази специалност беше доста интересна от към уникалност наистина. И се надявам това нещо да продължи. Доктор Бенева каза, че потенциално за това се борим, така че ви пожелавам някой ден и вие да посетите тази страна. Доста е хубава, всъщност. Аз ще оставя в чата и Благодаря. един линк за една доста дълга статия, анализ на цялото ни преживяване, която е на английски, ако някой се интересува да прочете малко после. Така че спираме до тук. Извинявайте, че отнехме доста време, но се надяваме да е било интересно. Благодарим. Тодор и Рита, благодаря ви много. Да, наистина ви оставихме повече време, но мисля, че си заслужава, тъй като рядко имаме шанс да чуеме за Канадара и то от очите на студенти, били там на място, на терен, на забранения така наречен терен. Така че за мен е всеки път, когато ви чуя да разказвате, чувала съм ви няколко пъти, всеки път се вълнувам и някак си ме връщате и в моите спомени от 2011, когато за първи път преподавателите посетихме Пхенян, за да прокараме пътя да можете и вие да отидете.
И се сещам за много неща, които сте преживяли вие по ваш начин, ние по много сходен начин. Спомням си, например, телевизора. Телевизора го имаше и в нашата стая, който не работеше, само че може би като преподаватели по-нахакани. На петия ден отидохме и казахме: ма вие сте ни сложили телевизора, ма той не работи, или си го вземете, или ни го пуснете. И те го пуснаха и всъщност видяхме, че имаме 3 програми, които можем да гледаме. И ги гледахме. Всъщност тези програми, които гледаха севернокорейците, ги гледахме и ние. Това, което казахте, е много важно за човешките връзки, този човешки контакт, който е задължителен и е в основата на взаимното разбирателство между хората, въобще на мира в глобален план, свободни от предразсъдъци, което за Канадара е особено трудно поради ред причини. Но така, аз се радвам, че вие сте мислещи и анализиращи млади хора и така, въпреки че са минали 10 години, не сте забравили, не сте забравили това ваше преживяване. И може би тук да дам думата за въпроси все пак, колеги, ако имат. Тъй като вече при вас не знам колко е часа, 12-1 през нощта, при Тодор Няма и другите, проблеми. които ни чакат Ако от има въпрос, Индонезия и Виетнам. Ако има въпроси, колеги, набързо, ако не в чат. Коментари? Не знам дали чухте. Много беше яко. Наистина сме благодарни за тази възможност. Тук препредавам от аудиторията. Не знам дали видяхте, но тя все още е пълна. Така че семинарът върви добре. Между другото, аз имам един въпрос. Рита каза малко за връзката и това какво е помогнало за нейния професионален път, тази специализация, но Тодор, аз знам, че и при вас това е фактор, тази специализация във вашето забележително последващо бъдещо развитие. Апропо, цялата подготовка по вашето заминаване и после във втория панел ще чуем и Биляна, студента след вас. Тя мина, разбира се, през посолството на Канадара, но основно и преди всичко през МОН и нашето външно министерство. Така че те са ни стълбовете, нали, в тази програма. И Тодор, така, за вашия път имало ли е смисъл и някакво значение тази специализация специално в Пхенян, защото вие после имате много в Южна Корея за вашата професионална реализация, кариерно развитие? Да, самия факт, че 11 години след това ме каните на семинар да представяме, показателно за това, че хората имат огромен интерес и постоянно се свързват с мен да говоря по темата и ме питат хора директно, нали, как да кандидатствам за Северна Корея. Ами няма как в момента да се кандидатствам за Северна Корея. Но да, още от пристигането ни тогава в България, обратно интереса към нас беше много голям, включително и от Южнокорейското посолство, от много други хора, представители на различни медии и така нататък. Включително и тук в Южна Корея, в моя университет Йонсе, имаше огромен интерес към мен в всякакви професионални неща. Ми помага от гледна точка на това, че е уникален опит, дори тук, когато винаги съм бил на интервюта за работа, за стажове и така нататък. Винаги това е едно от нещата, които задължително включвам в CV-то си, защото отваря тема за разговор и показва една по-различна обогатеност на опита, която много малко хора притежават. Така че със сигурност тези опити, редки, богати опити са много полезни в много отношения. Да, благодаря, Тодор. Сигурна съм, че това е една много добавена стойност за всяко едно CV, защото е рядко срещано в което и да е CV. И ви благодаря още веднъж за отделеното време и споделения опит и споделените спомени. Рита, вълнуваме се, знаем през какво сме минали заедно покрай това ваше заминаване. Така и се радвам, че успях да ви видя отново. Успех, колеги, и лека нощ да се наспите. Добре.